Ден 6, пише на капачката 6 и показваме стартера, помирисваме. Трябва да има сладък аромат като на боза. Ето как изглежда, прави балончета, има живот. Аз съм много доволен. И днес пак ще извадим 100 грама и ще добавим 50 грама вода и 50 грама брашно. И какво имам да говоря? Че не е нужно да е хляб с квас, за да е кисел. Може да е хляб с мая. Просто като се остави за няколко дена в хладилника на дълга ферментация и пак ще стане кисел. Пак ще се развади и дрожди, и бактерии и ще го има този кисел аромат. Тъй, че на хора, дето не им се занимават да поддържат квас стартер, просто може да се забъркат тесто с мая и веднага да го сложат в хладилника. И той след 4-5 дена ще получи кисел вкус и ще има ползите от той бавно да се разграждат глюкозите. Това е за днеска. Сега слагаме 50 грама вода и 50 грама брашно от сместа. И аз ще разбъркам, ще изчистя бурканчето и ще се видим утре.